Дейвид Гогинс е роден през 1975 година в град Бъфало, щата Ню Йорк. Още от самото начало животът му не прилича на нормално детство. Баща му притежава бизнес с парзалка за кънки, който отвън изглежда като място за забавление, но зад кулисите се превръща в сцена на постоянен страх. Бащата на Дейвид е изключително насилствен човек. Той упражнява физическо и психическо насилие над семейството си. Униженията, заплахите и жестокото отношение са ежедневие. Малкото момче расте с постоянната мисъл, че всяка грешка може да бъде наказана. Домът не е място за сигурност, а поле за оцеляване. Мозъкът му се научава да живее в режим на защита, а не на развитие. Този постоянен стрес оставя дълбоки следи. Дейвид развива силно заекване. Има сериозни затруднения с четенето и ученето. В училище е подиграван и определен като бавен и безперспективен. Учителите не вярват, че може да постигне нещо. Съучениците му го отписват. Постепенно той започва да вярва, че е по-малко от другите. Детството му преминава без мечти, без амбиции и без усещане за бъдеще. Той не мисли какво иска да стане, мисли как да оцелее до края на деня. След години на страх, майка му взема решение да избяга. Тя събира децата и напуска този живот. Физическата заплаха изчезва, но психологическите травми остават. Дейвид вече носи напрежението в себе си. Той е несигурен, объркан и пълен със страх. Липсата на структура и дисциплина в новия живот го оставя без посока. Той не знае кой е и на къде отива. Единственото, което знае, е как да бяга от вътрешната болка. Това бягство приема формата на храната. Дейвид започва да яде неконтролируемо. Захар, бърза храна, големи порции. Яде, за да не мисли. Яде, за да заглуши гласа в главата си. С времето тялото му започва да се променя драстично. До ранните си 20 години той достига тегло от около 130 кг. Задъхва се при минимално усилие. Не може да тича. Не може да се движи свободно. Огледалото се превръща във враг, който всеки ден му напомня колко далеч е стигнал в грешната посока. По това време работи като унищожител на вредители. Всеки ден влиза в тъмни, мръсни помещения, пълни с плъхове и хлебарки. Работата е тежка, самотна и унизителна. Ден след ден животът му изглежда еднакъв. Той усеща, че е заседнал, че няма развитие, че няма посока. По-късно сам описва този период като време, в което е бил жив физически, но напълно празен отвътре. Промяната започва неочаквано. Един ден Дейвид гледа по телевизията документален филм за обучението на военноморските тюлени на Съединените американски щати. Вижда хора, които доброволно избират студ, глад, болка и изтощение. Вижда мъже, които не се отказват, дори когато телата им крещят да спрат. В този момент в ума му се появява мисъл, която няма логично обяснение. Той решава, че ще стане един от тях. Това решение е напълно абсурдно. По това време тялото му не е способно да покрие дори минималните физически изисквания. Но тази мисъл не си тръгва. Тя започва да го преследва. И за първи път в живота си Дейвид не бяга от дискомфорта. Той решава да го търси. Започва да тренира сам. Без треньор, без програма, без подкрепа. Започва да тича, въпреки че тежестта му разрушава ставите. Повръща. Пада, става и продължава. Драстично ограничава храната. Тялото му е поставено под огромен шок. За период от около 3 месеца сваля огромно количество килограми. Това не е здравословна трансформация, а отчаян акт на решителност. Той не го прави, за да изглежда добре. Прави го, за да избяга от човека, който мрази. Кандидатства за военните сили, но първият опит е неуспешен, отхвърлят го. За повечето хора това би било краят. За него това е началото. Той продължава да тренира още по-ожесточено. В крайна сметка е приет и започва едно от най-тежките военни обучения в света. По време на обучението тялото му се разпада. Получава сериозни травми, възпаления и увреждания. Но докато другите преживяват болката за първи път, той вече я познава. Детството му го е подготвило за това. Тук се ражда основната му философия, че умът се отказва много преди тялото, че границите са много по-далеч, отколкото си мислим. След службата си Дейвид не избира спокойствие, той избира още по-труден път. Започва да участва в ултрамаратони и екстремни състезания за издръжливост. Бяга стотици километри, често без достатъчна подготовка, понякога с тежки медицински последствия. Лекарите многократно го предупреждават да спре. Той отказва. С времето постиженията му привличат внимание, не защото са красиви, а защото са крайни.
Той поставя рекорди за физическа издръжливост, включително хиляди повторения на набирания в рамките на едно денонощие. Но за него това никога не е било за рекордите. Това е било начин да тренира ума си. През втората декада на новото хилядолетие Дейвид Гогинс се превръща в мотивационен говорител. Той не говори за позитивно мислене и комфорт. Говори за дисциплина, отговорност и доброволно поемане на трудността. Историята му става известна по целия свят, именно защото не е удобна. Днес Дейвид Гогинс е символ на човешка трансформация. От травмирано дете, през затлъстял и изгубен младеж, до елитен военен, ултрамаратонец и мотиватор. Историята му не е за това как да бъдеш щастлив. Тя е за това как да спреш да бягаш от себе си. Посланието му остава едно и също. Никой няма да дойде да те спаси. И когато го приемеш, започва истинската промяна. Ако тази история те е накарала да се замислиш и ако искаш да чуеш още вдъхновяващи истински разкази за хора, които са се изправили срещу себе си и са променили живота си, абонирай се за канала. Тук не разказваме приказки. Разказваме истории, които оставят следа.